Само ли, че тради коли, крехи като любовта, фантазия за душата, хармония на мускулатурата, фитнес, самичият, етични биопрограми, диети, всичко на 6. Само ли е портран Германия, отгледа на самичите. Ех, ми чисти, възбуващи апетита. Пресни на момента, рекламата радио Витуша, за по-бързо влизане в Европа, тънката лайсна, наелно в ръкавици и бива рибата, всичко на 6. Кай новита? Шада боксинг, да клок, да дистал, да бет, фиш килинг, бялата мечка, кафявата мечка, кафявата катарица, червената лисица, сивия вълк, белия зъб. Маме души с тигрици и парици, бялата роза, червената роза, мюлвка на любовта, зелената роза, жълтата роза, синята роза, златната роза, керамичната роза, бронената роза, червените и жълтите скращи лъчи на визаж, фешната каталайсна, фиш килинг, всичко на 6, части от секундата, номер 1, yes, yes. Договори, документи, бизнес дела, Барак Обама, по скайпа, по вибокса, по ютупа, по фейсбука, номера на фишки, всичко 6 часа, кунта, номера на ЕСС, Барак Обама, я съм сама предтрачива реклама. Включват те! Аре, братле, тече е времето. Бяхме в парка, бързо всичките трябва, бате. Да. Бяхме в парка на палатка, връхме си в турбата, извадихме тревата. Просто си почихме и към навето се засилихме. Супер беше хиро, ще си павкаме пак трева. Кеф и става това. И обак диво около мен, какъв прекрасен хубав ден, всичко весело и смешно. Ах, че чудесно, тази трева дава ни радостта, красота, свобода и надеждата. Очилата, момче. Браво, бе. Нищо на очилата, бе. А по направи ги сложи, бе, братле. Къде си ги сложи така? Ето как ги сложи. Не, така не мога.